Магията е комбинация между физика, психология и математика. А мястото на срещата е музеят на илюзиите във Велико Търново. Според Петър Бояджиев, председател на сдружението Аз музея, истинската магия е нещо, което е реално и не толкова реално. Намираме се в момента в огледалната стая на музея на илюзиите и това е уникалната и единствената в Европа стая, пълна с хиляди лампи. Няма подобна стая. Единствената подобна стая е в Токио, в музея на илюзиите. Това е единствената в Европа. Посетителите на музея на илюзиите във Велико Търново могат да се потопят в магическия свят, съчетал наука и въображение чрез близо 90 атракции, разположени на 5 етажа, в 100 годишна сграда в старата част на града. Разказа за БТА Ангела Гюрова, един от екскурзоводите в таинственото царство на илюзиите. Това е нашата обърната стая, мястото, където всеки един посетител може да погледне света от различна гледна точка и може да виси от тавана като Спайдермен. Първо да кажа няколко думи за левитиращия глобус. Постигнат е с помощта на магнит. Първият е тук на върха на рамката, вторият е скрит вътре в сферата. Двата магнита създават слабо магнитно поле, което компенсира тежестта на сферата. Тя остава във въздуха. При втората илюзия също виждаме магнитна индукция. Ток протича през магнитно поле и кара кружката да свети. В момента, в който кружката се изкара от магнитното поле, тя изгасва. Огледална стая, обърната стая, арфа с кадифени жици, множество оптични илюзии. Само тук се намира кът, в който посетителите могат да се пренесат в Старо Търново от преди 100 години чрез VR очила. Тук направихме илюзията Търново преди 100 години. В момента мога да видя Търново как е изглеждало точно преди 100 години. А сега го виждам 100 години по-късно. Всяка една от илюзиите има своето научно обяснение, но за да бъдат разбрани, те трябва да бъдат усетени.